Предлагам звездата на партийния дом да е махнат и да сложат българския герб, понеже сме българска държава. София, април 1990 година. Площад 9 септември в центъра на града. Смяна на караула пред мавзолея на Георги Димитров, както това става вече 40 години. Малко неща са се променили, почти нищо, поне така изглежда. И все пак всичко е различно. През 1946 година Георги Димитров провъзгласява България за Народна република и става нейн министър-председател. През 1949 година той умира по време на посещение в Москва. Вече 40 години балсамираното му тяло е изложено в тази култова сграда. Георги Димитров е съосновател на Българската комунистическа партия. След неуспеха на народното въстание от 1923 година, той живее в изгнание в чужбина, откъдето работи за Комунистическия интернационал. От 1935 до 1943 година той е негов генерален секретар в Москва. Знае ли е Димитров какво бъдеще очаква българския народ? Твърде много ли е знаел, когато през 1949 година умира в Москва при все още неизяснени обстоятелства? Нашият екип е първият, който получава разрешение да снима във вътрешността на мавзолея. И последният. Защото 3 месеца по-късно тялото на Димитров тайно е кремирано и набързо погребано. Безсмъртният мъртвец се е превърнал в неудобен мъртвец. Една епоха си отива. Среднощна великденска служба. На площада пред мавзолея отец Христофор Събев провежда алтернативна служба. Литургичните песнопения се смесват с призиви за демокрация. СДС скандират хората, съкръщението означава Съюз на демократичните сили. СДС – това е символ на свобода и демокрация. На целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви и за съединението на... Желю Желев, философ и председател на опозицията. Днес е президент на България. Този площад, изграден и използван за партийни манифестации и военни паради, се е превърнал в сцена на един спектакъл на надежди и визии. братя и сестри, след толкова години духовно опустошение, страх, лицемерие, злодейства, България отново ще възкръсне за един свободен, светъл, демократичен живот. И вие всички ще бъдете свидетели на това чудо.
Погледът към днешния милионен град с нищо не напомня за неговата древна история. Траки, гърци, римляни. Не напомня нито за Византия, нито за Османската империя. Днешна София напомня на 44 години комунистическо планово стопанство. Тук няма да намерите господата, по чието нареждане са построени тези къщи. Те живеят в полите на планината, в разкошни вили, зад високи огради, пазени от военни. Никой, който не принадлежи към номенклатурата, няма право да премине бариерата. Ние също. В тези набъбнали квартали в периферията на града, с имена като Дружба или Младост, живее народът, а това е мнозинството от жителите на 1 200 000 град. Тук живеят хора с опит, като златаря Димитър Попов, който през 1949 на 18 годишна възраст е осъден на 7 години затвор. След унищожаването на легалния политически живот в България, всички хора, които не бяха с комунистите, естествено се образуваха малки групи, по-скоро приятелски групи, не конспиративни, но всичко това подразни силно властта и бяха създадени масово така наречените конспирации. Ние бяхме всички ученици, аз бях на 18 години, а имаше осъдени и на 15 години от нашата група, която се състоеше от 11 души. Всички бяхме осъдени до един и влязохме в затворите. Бяхме обвинени в конспирация. Но такава не е имало. Никога не сме имали нито оръжие, нито просто сме обменяли свободно наши мисли и бяхме ученици по това време. След освобождаването му от затвора, на Димитър Попов е отказано да се запише в Софийския университет. Той е белязан за цял живот като политически неблагонадежден. Най-новата история на града, столица на България, започва на 10 ноември 1989 година. След 35 години на власт, Комунистическата партия освободи от поста своя генерален секретар Тодор Живков. Наследи го Александър Лилов. Най-напред ние искаме да разширим много съществено идейния кръгозор на нашата партия, теоретичните основи на нашата партия. Ние сме се насочили към преодоляване на догматизма, към десталинизиране на нашата партия и към включване в идейните източници и основи на нашата партия на всички достижения, които има съвременната социална мисъл, както в нашето движение, така и в съвременното социал-демократическо движение, а също така и извън работническото движение, постиженията на съвременната прогресивна обществена мисъл в целия свят. Това трябва да доведе до разширяване на идейният кръгозор на нашата партия, до включване в нейният кръгозор на най-добрите интелектуални постижения на съвременната цивилизация. Паметникът 1300 години България се издига пред Народния дворец на културата. През пролета на 1990 година тук за първи път от много години пак се празнува един традиционен народен обичай, нещо като политически карнавал. Сред посетителите срещаме Дончо Папазов, представител на Екогласност, екологичното движение в България, което е част от демократичната опозиция. Какво правиш тук? Какво е това? Гледам празник. И кажи ми нещо за него. Това е лазарица и един от начините да се разкрепостят хората и да се счупят веригите. И подготовка за изборите. Много хора са се събрали тук. Ами, колкото има в София, За пръв път, май. За пръв път, да. Това е нашия празник. И вече ние празнуваме традиционните си празници, а те не тези, които ни набутаха като 9 септември и 7 ноември.
Възможност на една стотинка може ли? Може. Една стотинка. Една стотинка. Той не е чел, другари, Не, повече от една не. за въпросите на ленинизма, моля. Последна възможност на другаря Тодор Живков да подпомогне предизборната кампания на СДС. Последна възможност. Един диктатор вече не всява страх. Тодор Живков. В продължение на 35 години този вездесъщ и всемогъщ сталинист стои начело на партията и държавата. На 10 ноември 1989 година партията го сваля от власт. Дългогодишният външен министър Петър Младенов уволнява своя доскорошен началник. Позволете от името на Централния комитет, на Политбюро и лично от свое име да изкажа благодарност на другаря Тодор Живков за неговата дългогодишна и вярна служба на делото на партията и революцията. Известни са неговите заслуги през годините на съпротивата и антифашистката борба. След победата, продължение на повече от 3 десетилетия, като първи партиен ръководител, той разгърна значителна по мащаби дейност за осъществяване на социалистическите преобразования в страната. За всичко това, изпращайки другаря Живков на заслужен отдих, ние най-сърдечно му благодарим и му желаем още дълги години здраве, бодрост и творческа активност. Няколко месеца по-късно Петър Младенов също ще бъде свален от власт и ще се лиши от постовете си в партията. Тодор Живков е изключен от Комунистическата партия. Повдигнато му обвинение за злоупотреба с власт и предателство спрямо интересите на народа. След кратък престой в затвора, той е оставен на лечение във военна болница. Процесът срещу него предстои. Тодор Живков знае твърде много. Той действително ли знае много? А ние знаем, че той е водил луксозен живот в над 30 резиденции, разпръснати из цялата страна и е обичал да го споделя с гости от чужбина, също и от Запада. Ние знаем също така, че той оставя една страна, която е сред най-бедните в Европа. В плодородна България цари глад. На власт е недоимъкът. Магазините са празни. В грижата за насъщния е впрегната почти цялата енергия.